И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Panda Boy. И тук с мен е брат ми, който всъщност не играе, но винаги присъства на клиповете ми. До мен, нали, кажи нещо на зрителите. Аз съм бебе. Да, той каза, че е бебе. И да знам, че... Не съм бебе. Да, си бе. Той не Той си каза сам. Ами няма кой бе. И... Да, просто сега играем интернет. Тези, които знаят, за тези, които не го знаят, сами това е една игра, подобие на Майнкрафт, с DayZ смесени. Умри бе, умри бе. Умри бе, умри бе. Да знаете, нищо не трябва да правя, просто умирай бе. Умри бе, умри бе, умри бе. О, Про PvP Master. Този клип ще бъде кратък. Да, и в принцип, да, това е просто. Това ще бъде не много дълъг клип, даже не много кратък. Телевизия. А как му видеха бе? Бех на 100 метра. Не, базикам се, бях на 2 см. Но за тях това няма разлика дали е. Ой, раничка! Помощ трябва да я взема. Ой, майко, наглите ма гонят. Беби! Ама оцеляхме, махаме се сега. Гониш ли ме? Сега, аре, да се опитаме да ги убием. Имате подобни ли? Ами аз бех облякал, пък бех. И давай, Не. Трябваше с два отбора да поставя 10 хелт, не с един. Не, вмамци. Гарняри. Бели. И зелени. Всеки. Вземи бе. Ние ще оцелеем, както винаги. Давай. Ние винаги оцеляваме. Колко много избихме. Ние винаги оцеляваме. Еха. Ма сме много яки, признайте си. Базик. Не сме яки. Супер сме яки, дейте. Едно. Да се прави това. Каска. Да. Значи да спираме с компютъра, така ли? Добре, това беше от мен. И сега очаквайте втори епизод и до скоро.